е първия влог и ще видите малко повече от зад кулисите, както и нашето ежедневие. Ще ви покажем как снимаме за сега нашите все още не много професионални клипчета, но все пак се надяваме, че ще ви е интересно. Ако е така, продължайте да гледате. Оказва се, че ни свърши място на фотоапарата, затова сега трябва да прехвърлим ключчетата и чак след това да продължим с другите. Тоест с моята част, понеже Кръсто почти се снима нейната, така че трябва да почакаме. Тук е гримираното кресимето, което ще прехвърля клипчета. Може да снимаш всичко. Аля, как да обърна камерата? Там долу дясно. Сега изглежда малко страшно. Аз просто жулим. Размазваш го както можеш и готово. Както можеш ли? Но след какво имаш? Какво имаш на след? Къде ми е? Аз ли какво имам в наследето ми? Сигурна. Аре, мой човек, що не те виждам? Къде си? Така, мисля, че сме тук с контурирането. Вижте нашата поставка за фотоапарат. Показах я вече. Нищо пак да има. Така, и сега преминаваме към красивите семчици. Спомняте ли си в Second Challenge, като бях казала, че ще я покажа? Ето сега я показваме. Вижте. Сега да започнем с красота. Тук ще смеся тези розови цветове. Ще ги нанеса на моето. Защо спря? Ще кажа. Чакай, ама то спря. Не знам бе нищо. Ама то спря самото видео, бе, моме. Не разбра, бе. Махни си огледалото. Фокусира върху него така. Готово. Сега ще ме хранят. В кухнята на Кристияна. Сега ще правим супички. Чакай. Още една купа. И сега какво? Вижте какво ще ядем готови. Спагети с вкусна телешка. Ей! Другото. Същото е. Същото. Абе, общо взето някакви макарони с някакви подправки и ги пъхах в една топла вода и там още. Яла ли си го? Яла съм го. О, браво на теб. Да. Да не съм яла, аз всичко съм яла. Типи тук. Ей, какво пише? Не знам как се прави. Какво прави? Да, да видиш го. Папа. Аз не искам повече, ще го мегна. Ти после пак може да си сложиш, ако си го остави тук. Това ми мирише много хубаво. Ма да знаеш, че е супер солен. В смисъл после... Не знам... Чакайте. Като не сме готвачки на, как се казва, на високо ниво. Си купуваме готови работи.
Само заливаш с Да, на топла Кристо вода. особено специалитета са спагети, всеки път като дойде на гости след това ми готви. Ма няма нищо, обаче пък се получават най-добрите спагети, които са няма някакви. Чакай, ще взема ни. Също така да отговорим на вашия най-често задаван въпрос, дали сме сестри. Не сме сестри, въпреки че често ни задава този въпрос, но въобще не сме сестри. Имаме една смешна история всъщност. Бяхме на едно нещо IT сте. Това е като школа, училище за IT специалисти, понеже ни интересуваше ни компютърната графика и дизайн, отидохме на отворения час и съответно, когато човекът ни пита дали да ни прати имейл с всичките необходими работи, там програми и от този род, цени и ценоразписи, ни пита, вие сте сестри, нали? Така че мога да пратя само на едната, никъм, не сме сестри. Може би е заради цвета на косата, цвета на очите, да, но като цяло не сме сестри, сме си най-добри приятелки. Готвим. Бързо затвори се. Някаква е силита. Ще папкаме, така че бон апети! Ето ни вече навънка, сега отиваме при моята скромна милост, моето, как се казва то, апартаментче. Отиваме в тях. Отиваме в нас да си оставя багажчето. Може би да си сменя пълтото, понеже се оказа, че е малко по-топло, отколкото очаквах. Къде? Отиваща, може би. Да, нищо. И след това ще ходим в Парадайс. Да снимаме нашите приключения. Да. Вечер вървим обратно от нас към метрото. Аз се преобляках, защото ми беше топло. Аз се обух с бутуши, естествено. Аз се преобух с маратонки. Ето ми ги маратонките. Ето ми ги бутушите. Вече сме в Paradise Mall. И сега ще отидем до Карфур, за да си взема вода. Вижте какво е то магазин Карфур, няма жив човек. Да, най-закупения магазин на света. Ето живо нещо. Омага, погледнете, ама буквално няма нищо, като някой си Чакай, да си намериме водата. Да, вода търсим, ако я намерим ще е добре. Ето. Не е ли нашата? 180 лева. Омага. Не е като нашата, Нашите са по-яки. Много ме кефат. Но са яки. Ще ми снимаш как хода на половин крак. Гримове и пак гримове. Отваряме вечерта. Ще капваме в кес. Какво ще кажете за тая въртележка? Няма да се качваме, но... Няма да се качваме, но Някой ден. Някой ден, ама не сега.
на това му се вика влакче на ужасите. Какво ще кажеш, Крисинко? Би ли се качил на това? Някой ден. Някой хубав ден, браво. И това беше всичко от нас. Надяваме се, че ви хареса този влог. Разгледахме няколко от магазините в Paradise Center. Също така посетихме някои от атракционите. Разбира се, не се качихме на тях, но само ви ги показахме. Може би в скоро време може да дойдем. Вижте червилото ми. Реших да го пробвам, а то не ми хареса и нямаше кърпичките да го изтрия. Да, и си купи ново. Иска да го пробва, ама няма кърпички да го изтрие. Но това е друг въпрос. Да. Някои хора ни гледат на нищо. Това поемаме риска на блогерите. Така че това беше всичко за днес. Чао за нас. Да бе, нищо. Чао, чао! Чао!